добре, смешки ли да ви говорим или всеки път ми се прихождат в смешки? И аз така го усещам, песни не, нали? Не, песни не! Ама ще ми мъчи, програмата ни е безкрайна. Имам около 266 парчета. Няма го там момчето, ни черпи с едни шорчета ужасяващи. Добре, благодарим ви, че сте тук, за нас е мега изненада. Общата ни възраст е 150 години, това няма никакво значение. Добре, да започнем, за да свършим все пак в един момент. Първото парче, скандал, има много бойни другари. Лято от юни до август чакаме да започне всеки момент. Но да бъде така малко по-напред, мариачи цукам те. Надявам да се качат тук в един момент. Просто сай паро. Побиго малко, той сам ще ми даде. Ела да те опъна, много си крива. Не знам аз не ползвам такива. За да има, не знам как не ме навика. Тя е дебела, ще се види на техника. Ти ще да те мотивирам по-добързо, но дай стрим, дай как вибрирам. Стара си махвето и водно и той парфумо и пълното и се оказа моя. Познати са ми, те са силиконови. А панеловите рози чудеше ще експлодират ли. С нощи пием текила, но вече не. Тя красива с много ще оттече, но за кратко останаха за мен нейните очи. Не ги видях, нямаше ги по бедрата и тук ли сте папа? Юни до август, не губиме давност. Нагребена на вълната, Обичам ви, благодаря ви. От юни до август, спонта и нещо до канал. Той го пресна, големия и малкия мерак. Дебелия и тънкия бачак, аре пак да си карам истината на тъжак. Ти си другия смисъл на думата брак. Пак върви го как хвали себе си. Ще питам хора се, ще дойде ли на себе си. Дебелия и миланец е само за отраса. Fuck off rap, познимай мага паса. Просто ви го каса, кайла седи в мен. Да сме тяло в тяло или ден в ден. Не съм го хваща, запомни от мен е това. Има сладки в точно така. И в каталог, 100 снимки и 100 сума. От дома на дома на това и моята кума. До тук вече стига твоя краен автогей. Верно ли дошъл си до морето със строен. Алечи ми, просто така много обичам ви. Ела сте си на морето. Имате на горе и това вече човек. От юни до август. Браво, браво. Ден са около с картофки и бира. Това Дейвид Бекъм и спря да ме имитира. А на плажи ми е такова яко чил. И съм доволен, че 3 сезона съм се мъчил. През летната отнесе от Иван, защото тя не кифа и си търси круасан. Ако диско долината стана дискотата, аре да ме вземете и мене на бригада. Цялото село е взело бел една камара. Казена напада, но скопирана купамана. Той е фас, аз съм цигара с тотарката. Той е фас, аз съм 33 на сварката. Песента е за сезона, не за другите. Сезона е вече на те описват с годините. Не ми е след и бутилката на половина. Парти Юнимоне, дискотина.